много футболни срещи в българския елит, Георги Илиев, Жоро, честито. Мерси. Първо, как се чувстваш като държиш такъв рекорд в българския спорт и футбол? Естествено, че този рекорд ме кара се чувствам изключително горд с постигнато до тук. Един страхотен завършик на моята кариера, която беше на път да завърши по съвсем различен начин. Но благодарение на Локо Пловдив, благодарение на ръководството, благодарение на моите съотборници, благодарение на публиката на Локо Пловдив, те успяха така да променят този път негативен, да се стигне до тук, което наистина значи нещо уникално за мен и за което им благодаря с цялото сърце. Феновете на Черноморие също те аплодираха. Какво би искал да им кажеш? Не искам да им благодаря на тях, защото с тях са ми съвсем други взаимоотношенията. Аз съм имаше на този отбор. С доста от тях се познаваме от не знам колко години. И така те са фенове на моя роден отбор и тях също ги обичам много. Успя ли да преодолееш горчилката от раздялата с Черноморие? Това е нещо, което става за цял живот. Няма връщане назад. Когато човек има определени ценности, не мога да претърпиш и да кажеш в един момент, добре, вече простено е, всичко е пито платено. Не, това е нещо, което става за цял живот и винаги ще остане тази горчилка. Къде е повече, къде е по-малко, това е. Случи се рекордният двобой да бъде точно в Черноморе. Да. Наистина, днес така беше доста изключително специален мач за мен, но изключително тежък. Наистина е. Има Господ някакси събития, които в първи момент се случват и си казваш, че не трябва да се случат по този начин. В един момент разбираш, че точно по този начин трябва да се случат. И това е. Питаме ти всеки път сигурно няма да спрем, ще се отказваш. Да, решено. Няма какво да ги говоря, но това е нещо, което е говорено, решено. Не мисля, че един футболист може да мечтае за по-хубав завършек на своята кариера. Тези до тук, да кажем 4 месеца, са наистина страхотни за мен. И не искам така да развалям това, което е до мен. Имаш ли предложението, към ти хубав да останеш на някакъв друг по-скоро? За сега не сме говорили, но има нека да мине този месец, да приключим по нормален начин кариерата си. Оттам нататък ще говоря, но това са други неща. А някой би ли се върнал в Черноморе? Със сигурност не при наличието на определени хора. Аз няма как някои събития и хора, няма как да заличат любовта ми към толкова, защото израснал съм там, аз може би още, ако и съберем се над 20 години, съм прекарал в толкова. Роден е за мен. Обичам го и не може определени събития или хора да заличат тази любов. Други въпрос, колеги. Шеста поредна победа за Локомотив. Може ли да се борите за нещо повече от топ 3? Шеста поредна, не знам коя, но със сигурност това, което показват момчета, ни радва всички и да, показват, че може да се гони нещо по-сериозно. Амбицирани са всички, като почнем от треньор, от ръководство, през футболистите, през феновете. Амбицирани са всички, задружни са, така че мисля, че има абсолютно големи предпоставки този отбор да постигне нещо на края на сезона. Благодаря ви, колеги.